Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине който вярва в него, но да има вечен живот. След това Исус ходеше по Галилея, защото не искаше да ходи по Юдея, понеже юдеите искаха да го убият, а наближаваше юдейският празник, защото е разпълнен. Затова неговите братя му рекоха: замени от тука и иди в Юдея, така че и твоите ученици да видят делата, които вършиш. Защото никой, който иска сам да бъде известен, не върши нещо скришно. Щом вършиш тия дела, яви себе си на света, защото нито братята му вярваха в него. А Исус им каза: моето време още не е дошло, а вашето време винаги е готово. Вас светът не може да мрази, а мен не мрази, защото аз заявявам за него, че делата му са нечестиви. Възлезте вие на празника, аз няма още да възляза на този празник, защото времето ми още не се е навършило. И като им рече това, остана си в Галилея. А когато братята му бяха възлезли на празника, тогава и той възлезе не явно, а тайно някакси. Юдеите проче го търсиха на празника и казваха: къде е онзи? И имаше за него много глъчка между народа. Едни казваха: добър човек е, други казваха: не, но заблуждава народа. Обаче никой не говореше положително за него поради страха от юдеите. Но като се преполовяваше вече празникът, Исус възлезе в храма и почна да получава. Затова юдеите се чудиха и казваха: как знае този книга, като не се е учил? Исус проче в отговор им каза: моето учение не е мое, а на онзи, който ме е пратил. Ако иска някой да върши неговата воля, ще познае дали учението е от Бога или аз от себе си говоря. Който говори от себе си, търси своята слава, а който търси славата на онзи, който го е пратил, той е истински и в него няма неправда. Не даде ли ви Моисей закона? И пак никой от вас не изпълнява закона. Защо искате да ме убиете? Народът отговори: бяс имаш, кой иска да те убие? Исус в отговор им каза: едно дело извърших и всички се чудите на мене поради него. Моисей ви даде обрязването, не че е от Моисей, но от бащите, и в събота обрязвате човека. Ако се обрязва човек в събота, за да не се наруши Моисеевия закон, на мене ли се гневите, гдето изцяло оздравих човек в събота? Не съдете по изглед, но съдете справедливо. Тогава някой от иерусалимляните казаха: не е ли този човекът, когато иска да убият? Ето той явно говори и нищо не му казват. Да не би първенците положително да знаят, че този е Христос. Обаче този знаем откъде е. А когато дойде Христос, никой няма да знае откъде е. Затова Исус, като получаваше в храма, извика, казвайки: и мене познавате и откъде съм знаете. И аз от себе си не съм дошел, но истинен е този, който ме е пратил, когато вие не познавате. Аз го познавам, защото съм от него, и той ме е пратил. И тъй искаха да го хванат, но никой не сложи ръка на него, защото часът му още не беше дошел. Обаче мнозина от народа повярваха в него, като казаха: когато дойде Христос, нима ще извърши повече знамения от тия, които този е извършил. Фарисеите чуха, че тъй шушукал народ за него
и главните свещеници и фарисеите пратиха служители да го хванат. Исус проче каза: Още малко време съм с вас и тогава ще отида при онзи, който ме е пратил. Ще ме търсите и няма да ме намерите. И където съм аз, вие не може да дойдете. Затова юдеите казаха помежду си: къде ще отиде той, да няма да можем да го намерим? Да не би да отиде при разпръснатите между гърците и да получава гърците. Какво значи тази дума, която каза: ще ме търсите и няма да ме намерите, и където съм аз, вие не можете да дойдете? А последния ден, великият ден на празника, Исус застана и извика, казвайки: Ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от отровата му, както рече Писанието. А това каза за Духа, който вярващите в Него щяха да приемат, защото Святия Дух още не бе даден, понеже Исус още не бе се прославил. Зато и някои от народа, които чуха тия думи, казваха: наистина Той е пророкът. Други казваха: Той е Христос. Някои пък казваха: нима от Галилея ще дойде Христос? Не казва ли Писанието, че Христос ще дойде от Давидовото потомство и от градеца Вифлеем, където беше Давид, и така възникна раздор между народа за него?